На територията на област Благоевград са изградени 29 КАП контролно-пропускателни пункта, проверени са 379 лица, задържани са до този момент 4 лица, проверени са 280 автомобила, проверени са 4 сигнали, свързани с нарушения на политическите права на гражданите, съставени са 15 броя протоколи за предупреждение по член 65 от Закона за Министерство на вътрешните работи, проведени са 16 беседи с лидери на етнически общности, също така са проверени 29 рискови зони и места на територията на областната дирекция, съставени са 18 акта за установяване на административни нарушения и 51 фиша по всички закони. Към момента това са резултатите от днешната операция. Четиримата задържани към момента са лица, които са ни известни до този момент. Свързани са и с престъпления и с нарушения на обществения ред и в минали периоди, както и при минали избори.